Какво е нужно, за да развиеш бизнес за детски приключенски лагери в България? На първо място голямо сърце и любов към децата. Останалото е въпрос на издръжливост и мениджърски умения. Това поне показа опитът на Георги Деведжиев, който вече 8 години предлага една от най-добрите услуги в България в сферата на тимбилдинга за малки, по-големи и непораснали деца. Вече сме ви разказвали за него. Преди 8 години започва да развива сам базата си за екстремни приключения в Родопите. Към днешна дата вече организира детски лагери и тимбилдинг за всички възрасти на няколко места в България. В началото беше изключително трудно. Сега не е по-лесно, но пък сме вече голяма армия и ставаме все повече и по-добри. Ето и армията. Енергични и позитивни хора, които споделят заедно и радости, и трудности. Нарекли са се Adventure Team и работят за ексклузивно запазената марка Незабравими приключения за деца. Екипът не е сплотен и затова всички деца са доволни. Първия ден те идват, първата им реакция е вау. Накрая си тръгват така леко тъжни, ние също, защото са си прекарали едно незабравимо преживяване, са успели да направят заедно с нас. Екипът на Adventure Team има и много важна мисия. Не само да забавлява, но и да учи децата на приятелство. Това е, може би, най-важното нещо, на което трябва да ги научим. Да бъдат приятели и да се подкрепят, да бъдат отбор, да бъдат единни, да знаят как да работят заедно, без да се тормозят и да се обиждат и така нататък. Важно е да бъдеш приятел с хората около теб. Може би това е наистина най-важното нещо, на което ние можем да ги научим. Да си част от Adventure Team всъщност е привилегия. Може ли всеки да издържи на това темпо? Които са част от екипа, издържат на това темпо с нас. Те са избрани за това, че имат изключителни ценности. Ценностната система е на много високо ниво. Съответно, всички трябва да знаят, че в нашия екип никой не употребява алкохол. С цигарите не е малко трудно, но пък и това ще го преодолеем. Така че те са изключителен пример за децата. Екипът винаги приема с отворени обятия децата. Те им отвръщат с неподправена обич и възхищение и към края на всеки лагер всички пеят заедно химнът на Adventure Team. Горски кът, тук е яко всеки път, заедно ще победим и с усмивка ще вървим.